Сложихме микрофона пред съдебната палата, за да разберем какво биха променили хората в България. Ако мога да променя нещо в България, бих премахнала корупцията. Всичко останало ще се нареди само. Хората облечени като типични мутри, именно като Бойко Борисовци и Делян Пеевци, със сигурност мутрофилията е един от основните проблеми в момента. Бих искал България да бъде управлявана от образовани, интелигентни и безкористни хора, а не от разни паднали полуграмотни типове. Бих променила основно менталитета на по-възрастното поколение. Бих променила съдебната система, здравеопазната система, която всъщност е създадена по техен образ на тези преди нас, на екс-поколението, на бейби-бумерите, а време за джензитата да дойдат и да променят нещата. Бих променил това, че трябва да знаем кога да сме емоционални и кога трябва да сме разумни. Защото много лесно ни управляват през емоциите, а трябва да имаме повече разум. Бих променил народа да е малко по-буден и да си търси правата и да търси правата и на останалите. Защото е много лесно, когато ти си афектиран, да търсиш своите права, но когато трябва да защитиш друг, всеки си прави пас.